Господин Банов, резултатите в регионалните дербита, победа, равенство и загуба. Убеден съм, че имахте други намерения за двубоя с Черноморец, но реалността излезе съвсем различна. Да, точно така е, но малко съм ефективен в момента, понеже тая победа тяхната беше постигната с помощта на съдията в едно такова дерби, което видяхме днес, с заряд, с футболни достоинства, с всичко, което искаме от моите футболисти да загуби по такъв начин с намесата на съдията, е малко тъжно поради тази причина, че са още психически кръки и няма как да ги дигна. И много се притеснявам за другия матч. Конкретни положения. Втория гол. Да ви кажа, ако съдята иска да расте, както ние искаме, говорим за българския футбол, има ситуация, ето ще ви я кажа. Трай Чугроздев прави нарушение отзад, спира контратака с задържане с ръце. По правилник жълт картон. И след една минута в симулация за ДУСПА, която е втори жълт картон, и матча се обръща. И това са едно от малкото, което се сещам. Трябва да гледам. Матча е по-обстойно. Но чистота им победата, пожелаваме да постигнат на Черноморец целите, които си поставили. Знаете, аз съм юноша на Черноморец и ме боли за този отбор. Все пак не бяхте достатъчно агресивни през първата част, когато отстъпихте инициативата на домакините. Дигнахте се сравнително късно, отбелязахте гол, имахте и други положения, но пропуснатото през първото по време като че ли се оказа своето влияние? Не мисля. Просто пак казвам, нашия отбор е съставен от много млади момчета, 19-20 годишни, които с желание, но с малко притеснение влизат в такива мачове. И докато се отпуснат и видят, че дяло не е толкова черен, минава време, но тяхните ситуации, първото положение са от статични корнери и фалове и гол е от, мисля, че от наша грешка, че бавно затворихме и не проследихме топката след едно избиване, което върнах в наказателно поле, вече бяхме дезориентирани и се получи гола. Но имаме 3-4 контратаки, които липсата на опит не можахме да ги завършим. Дори и страничния вдигна една-две засади, които ги нямаше. Тук мога да кажа, още в първата атака в матча беше за нас, отясно за мен положение, което няма никаква засада в първата минута на матча. Казахте, че сте притеснен, господин Банов, за заключителните два кръга. Те се очертават никак не леки. Домакинство на Миньор Раднево и гостуване на Новака Родопа Смолен. Ами, по резултатите и това, което имаме като информация, отбора на Раднево е един много добър отбор. Съставен от млади момчета и опитни момчета от школата на Бера, които са научени да играят в футбол. Надявам се да излезем победители и да стане един добър матч, защото и нашия отбор е млад, както знаете, и сте всички го виждат. И после, знаете, отбора на Смолен е притиснат до стената, на който му липсват точки. И особено вкъщи ще искат. Вкъщи ще искат на всяка цена да постигнат победа последния кръг. Все.